се тревожи. Спокойно. Добре. Няма нищо. Заповядай. Мога да... Няма нищо. Благодаря. Готово. Как е тя? Как е Алина? Кой си ти? Приятел. Един ми удара. И на тебе, да. Онзи свободи на Славия. А Славия я преби за пример. Правят го. Изгориха лицето на едно момиче. Държат я като напомняне за останалите. Доведоха Тери много млада. И тя започна да мисли, че някой ден може да си върне живота. А Слави напомни, че няма да стане. Заплаши да й отреже езика. Каза, че мръсница, която се чука, но не говори, скрива двойно. Руски нощи. Служба за компаньонки. Знаеш каква съм аз? Нещо в очите ти. Може да бъдеш всякаква. Казаха, че ще отрежат езика.